Хакерска атака в TikTok. Един от атакуваните профили е и на CNN. Любомир Тулев, включваме сега, експерт по киберсигурност, за да ни разкаже повече за тази атака. Безпрецедентна ли е тя, господин Тулев, или е нещо, което сме виждали и преди в различни, разбира се, социални медии? Не говоря само за TikTok. Добро утро на вас и на вашите зрители. Безпрецедентна до такава степен, до това, че самата атака в момента е много нова, която е намерен така начин Zero Day Exploit. Какво означава за нас зрители Zero Day? Нещо, което не е било известно до момента на самите производители на платформата, в случая TikTok. Това означава, че това е Exploit, който, забележете, се разпространява през чат съобщения. Тоест всеки един потребител на практика в TikTok мрежата може да получи съобщение. И тук сега всъщност е най-интересното. Без да кликва никъде по линкове, без да сваля нищо, само отваряйки съобщението, този експлойт дава възможност неговият акаунт да бъде компрометиран и неговата сесия да бъде взета от хакера, който стои отсреща. Тоест, само извинявай, че те прекъсвам, позволявам се на ти да си говорим. Получаваме все пак съобщение. Точно така. Потребителите, които са засегнати, според официалните говорители на платформата TikTok, са засегнали, цитирам, малко на брой акаунти. Сред тях, за съжаление, са такива неизвестни личности, като Парис Хилтън беше споменат, да. Разбира се, медията, CNN, Sony Enterprise. Така че не се знае точно колко са засегнатите потребители, но според TikTok твърдят, това са малка бройка от потребители. Притеснителното, както вече казах, е наистина, че ти получаваш съобщение, отваряш съобщението и с момента, в който го отвориш, твоят акаунт ти на практика предаваш активна сесия. Какво означава за нашите потребители, за нашите зрители да кажем сесия? Всъщност, хакера, който държи твоя активна сесия, не му е нужно да има нито твой юзернейм, нито парола, нито двуфакторна верификация. Той има твоята онлайн изградена идентичност към тази платформа TikTok и на практика може да наред с вас паралелно така да бъде във вашия профил. Интересното е, че в момента, в който са станали тези пробиви, хакерите, които стоят от среща, те не правят нищо. Тоест не взимат да променят паролата, например, на потребителите. Тоест те продължават да имат достъп до своите профили. Не променят, например, не публикуват от тяхно име някакви публикации, така че да рекламират някакви дейности или каквото и да било. Тоест, тук за момента е това питане, защо всъщност го правят. За мен е обяснението е много логично. Първо, няколко причини. Нека обърнем внимание, че бившият президент Доналд Тръмп също се присъедини в TikTok платформата преди около месец. Тук, между другото, парадоксалното сега, той казва, че иска да забрани платформата в щатите, но в момента се присъединява там и само за първите няколко дни вече има над 5 милиона последователя. Хем иска така, да я забрани, казва, хем се възползва от възможността да ползва мрежата. Именно, той казва, аз ще използвам всеки един канал за комуникация с американците. Така че може да се разсъждава върху плоскостта, че тези пробиви в тези акаунти всъщност се прави с цел именно предизборната кампания, която в момента тече в щатите, така че да се набере максимално голям брой от потребители в тази социална мрежа, които да могат да в последствие да бъдат използвани тези канали за публикуване, за промотиране на съответно в една или друга посока на изказвания за един или другия претендент. Нещо повече, миналата година бяха засегнати, ще припомня за нашите зрители, над 700 000 потребители в TikTok мрежата от Турция. Тогава намереният експлойт, намерената уязвимост позволяваше благодарение на това, че се изпращаше SMS за двуфакторна верификация. За съжаление, в Турция самите мобилни оператори не използваха защитен канал за изпращане на SMS-ите. Това доведе всъщност до хакери да може да компрометират, пак казвам, 700 000 потребителя в социалната мрежа TikTok. Да обобщим към финала на нашия разговор. Взимани се профила и какво ползват абсолютно всичко, достъпно е до хакерите, като информация, като споделени видеа, снимки. Хакерите получават абсолютно пълен достъп до нашия профил, но за момента тези специално, които стоят за тази атака, не правят нищо с този профил. Не променят паролата, не публикуват от името на хакнатите акаунти. Тоест въпросът как да си върнем профила в социалната мрежа не стои, защото те не променят паролата. Ние пак можем да си влизаме. Точно назад. Така. Точно така. За момента е така, но на практика те имат активна сесия. Т.е. ако решат в един момент, могат да ни изключат, да ни изхвърлят от нашите си акаунт. Какви са твоите препоръки като експерт? Да си сменим ли веднага паролата? Не,
Това е най-лошото, че в случай не става въпрос за някаква опасност, нещо, което е допуснато като лекомислено страна на потребителите. Тоест, ти дори да имаш сигурна парола, дори да имаш активирана двуфакторна идентификация, този проблем, за който в момента говорим, той е проблема в самата платформа TikTok, на ниво код на самата апликация. Въпросът е вече като... Любо, като ни е откраднат вече профила в TikTok, да си сменим ли паролата, за да им прекратим сесията на хакерите, или това не работи? Няма да работи, защото те ще са ни изхвърлили. Така че моят единствен съвет в тази ситуация в момента е, ако забележим някаква активност, т.е. например в настройките да видим паралелни сесии, ако имаме паралелно логване от IP адреси, които не познаваме, или въобще най-общо казано на обикновен потребителски език, ако забележим някаква активност, която ние не разпознаваме, някой ако публикува нещо, макар че пак казвам за момента няма такива индикации, те не публикуват нищо, трябва една да съобщим на администраторите на платформата, за да ни помогнат с възстановяването на акаунта. И още нещо, получаваме съобщение, така започна нашия разговор. Има ли някакви отличителни белези, които да ни подскажат, че това съобщение не бива да го отваряме? Как изглежда... Не. Това е най-притеснителното, че в съобщението всъщност има интегриран payload, който напрека с неговото отваряне само ние биваме компрометирани. Така че единственият съвет в тази насока, който мога да даме, просто не отваряме съобщения от хора, които не познаваме. Макар че това пак трябва да кажем, че не е 100% гаранция, тъй като хипотетично би могло да получим ние съобщение от наш приятел, който обаче профилът му бил компрометиран преди това. Да. Но въпреки това, като така общо препоръка, наистина не отваряме със сигурност съобщение на потребители, които не познаваме. Благодаря ти, скачам от вие на ти. Често ни гостуваш, за да даваш полезни съвети на нашите зрители как да се пазим в социалните мрежи от злонамерени действия от страна на хакери. Благодаря ти за това, че и днес прие нашата покана и се включи в нашия ефир, и призив към нашите зрители. Умната, уважаеми зрители, имайте едно на ум с TikTok, ако имате профил там, защото в момента тече такава акция по това да ни се атакуват профилите злонамерено от хакери и да ни изземват профилите. За сега, както каза и Любомир Тулев, не се сменят пароли, оставаме достъпни до профила си. Но все така не е добре, защото не се знае в какъв момент как може да ни се използва цялата информация, която сме качили там. След малко, уважаеми зрители,